България. Няма ли? Който я виждате сега, тя се използва втората българска държава. Тази крепост е била царски двор и замък на последния български владетел преди падането на България в турската власт, цар Иван Страцимир. През османския период, през периода на робството, тя е използвана за военно укрепление от турските завоеватели, а през 15-16 век тя е преустроена във вида, в който я виждате сега, с покривите, с бойниците, които са направени, с зъберите по околите. Това е османския период на Баба Вида. След освобождението от турска власт на България 1878 година тя е оставена във вида, в който е, и 1950 година, след идването на социалистическата власт в България, крепостта започва да се проучва и е превърната в музей, какъвто и до момента. Слабо да му спустиш микрофон. Каруца на колесница? Да, като колесница, да. Защото какво ми направи? Колесница. Колесница? Да. Да, evo ovdje su bile one. Da. Ovdje su bile rude. Да. Четвърти век е много малко, е 10 век. Около 10 век се приема средновековния период, че започва на Баба Вида, и българския период е до края на 14 век, след което от края на 14 до края на 19 до 1878 година е османския период. За кратко, през 17 век е австрийския период на Баба Вида за няколко години, когато австрийците завземат Видин в хода на една от войните между Османската империя и Австрийската империя. Скулптурата е моментално изкуство. Като гледате къщите по улицата, всичките ли ги искат? Това беше една моя идея, която споделих с доктор Иван Ценов преди 14 години, да учреди една награда за трите държави – Сърбия, Румъния и България. Виждате ли как става тройка? За култура, за наука, за образование, и да се вършва всяка година. И той измамник ме излъга. 12 години съм го псувал и миналата година дойдох тук да видим заради емоции и чувства да живея повече тук, отколкото в родния ми град София, и ги направих. Но те не са първите работи направени във Видин. Първата работа... 2011 мисля, че ги показахме на делегациите в Европейския парламент, които идват с видео. Не, само дипломата. Не бях ги сложил на камъни, че няма... Да, но те бяха готови, да се спомням тогава. И първата работа, която направих тук във Видин, е бялата птица по Йовков, бялата ляста. И стана награда на прес-клуб Видин. Приерен. Да. После стана втора, трета, четвърта. Имам една амбиция да направя изложба от статуетки, които съм направил във Видин, за да... И ако е рекал Господ, ще стане. Това е колко много статуетки ще стане? Не, те не са във Видин прави. А те са на различните, само
Къде са мощите на Света Петка? Трябва да се специално учиш. Къде са? Това къде пак учеш? Това са много степени хора. Дай да питам. Те са пренесени. Даже мен не казват, че са ги пренесени, а са стояли тук. Четко наводнява на ли църквата 42? Значи от 70-те години насам не е правено нищо. А не наводнява ли 42? Не, казва вода сигурност тук. Значи да написи с много лошо състояние, защото те не се реставрират, като казваме да ще не е заливана. Защото вода е заливана. А телефон е заливан. И наводнението, това е телефон е заливан. От 14 Те са от по-рано, 14 век има по-рано време. Да, но и тази юнани са от средновековието. Да се държа точно средновековието, както на младите 14 век. Да, точно. Трябва нашата информация да стигне до тях. Не е другото, което получи им позволява да без ощеткани поръчки, за да движат по-бързо неща. Получат ли този статут, вече Това тръгват да нещата. го разбрах. Да получиш такъв статут, казаха колеги, минимум 6-7 месеца на София закон. А в малките общини вече, като си добре на място, по-бързо ще ставаш документ. Защото той е заинтересован, Заинтересовани да заработят. докато на Софийско ниво бавят много. Икономическото министерство къде се има сега? И си остава в София. Не може да место даже него като реши. Дори за само част от него или туризъм Те пак се пускат някакви слухове, че Министерството няма да остави.
O, da. Ja uzbraćam prije muzeja, artističke lanje, ne direktno besede. Koliko? Sam krasno. Da besede. Narcis torbu. Narcis čut, vraćam. Много Цецко, абе бе, ти кажи бе, че си учено момче бе. Най-добрият апарат, когато вие му видим. Колкото може, Направо пред музея. Това вече не могат да си И кой е урадио? Да, стенопис. И иконе. Да, иконе, да. Колко часа? Чакаме до 12 стък. 11:20. И повече кръщене без капър няма да идвам да правя. Добър ден. Заповядайте. Тук от жената, ето там се купува. Здравей.
je blizu, on žuri da se vrati u palatu, ne samo da bi umro ovde, da je želeo i da bi bio sahranjen, već i da bi bio diviniziran. Šta to znači? Znači da bi bio proglašen za božanstvo. Jer od 305. godine galerije, pošto Dioklecijan ide u penziju, aplicira, on postaje Avgust. Avgust je najviša vladarska titula ovozemaljska na zemlji. I svako ko je Avgust, on je, dok je živ, smatran polubog. Znači on je polubog, član Jupiterove porodice, besmrtni, a pošto umre, onda se priredi jedan veoma važan obred, konsekrativni čin, konsekrativni obred koji se zvao apoteoza. Ta apoteoza kao sveti obred, paganski, prati čitavu istoriju Rima. Svi vladari koji su imali titulu Avgusta su po smrti, kroz taj obred apoteozu, proglašavani za božanstvo. Znači, dok je živ, on je polubog, kad umre, priredi se svečan. Запазени в двореца на император галерии два храма. Това е малкият храм с жертвеник, който така е запазен в не особено много добро състояние, и малко по-запазен храм на двореца, на практика да се използват много малко, докато дворецът има функционално предназначение и тези храмове са част от религиозните сгради, които прославят езическите божества, защото след 313 година, когато император Константин въвежда християнството като равноправна религия и след това като основна религия, езическите божества са забранени и от тук нататък тези храмове губят своето функционално предназначение, както разбрахме от историческата беседа на Гида. След 11 век при голямото земетресение и природните бедствия те са разрушени и така историческо щастие е, че по време на османския период те са зарити с пръст, следствие на което и Гъмз играта оцелява. В противен случай турците биха взели голяма част от камените блокове за своите собствени сгради, както например са направили в много български крепости в територията на завладените български земи. Аз не поживлявам в белвата. Там само главата. Нинка, я в файтона. Айде да ни снимате в файтона. Него е тълзите. Айде да ни снимаме на файтона. Идете, снимите на казана. Къде там, жирите? Там. Айде да го поддам по-после там. Дай после го да установили да ни представят как изглеждал като цяло. Айде, ако може. Идей. Да, кой? Вие ще възстановите модерния. Вие сами познавате. Я не е да дойдеш на Краси. А не за къде? Тук е снимлен филм Завет Инка. Имаше от Разград и пати колко бетон са премени. Ами, не е бедно, но
Моя фотоапарат на тебе. Тук само вика иска да буре. Това съм казармата ти ни доведа. Това да го не мога да кажа, трябва Няма не е там до първото. 300 пала и се връщам. Аз ще ви махам. Аз ще и вас махам. А я погледни ме там гледката. Ето тук бе, брачи го гледай от високо. Де си пак ли го казваш? Нямам фотоапарат да ви снимам. На ради куплите са първе. Сладки. Дори. Живи здрави. Не наде. О, тако за гости, malo levi, malo soli. Нещо е добро дошъл. Други ден. Аз съм по-домачен. Я аж malo pa ćemo tražim platu da mi da.